Орли ще ни говори за програмиране на роботика и за Марс. Орли не за Марс ли? Да. Аз понеже си падам повече по академичния стил, защото току-що излизам от учебната скамейка и влязох в някаква нова. Казвам се Орлин Димитров. Студент съм в Техническия университет Габрово, където изучавам автоматизация. Индустриално, основно заводи и големи предприятия. Това е работя, като сферата, в която се занимаваме, е компютърно зрение и изкуствен интелект. Мислех си, че индустриалният свят е супер скучен, обаче всъщност от последните 6 месеца занимавам повече с наука, отколкото с чисто кодене, което когато трябва да направиш някаква много сложна процедура, нали, свързана с много математика, е готино, защото после това нещо е продаваемо и носи рад, пари, някакви такива готини неща. От малък обичам да се занимавам с техника като цяло, кабели. В крайна сметка това е едно логично продължение на житейския ми път. Тази презентация ще бъде изключително скучна. Тя ще ви прекара през историята на думата робот и въобще какво е това робот, като в практическите занятия ще се абстрахираме от абстракциите, битове, всякакви такива неща и ще наблегнем повече на как се случват нещата вътре в един робот. Няма да изпадаме в някакви безкрайни теории, защото всяко нещо може да се теоретизира. И с това смятам вече да навляза в темата. Леонардо да Винчи, един невероятен, една невероятна личност. Този човек всъщност е един от може би най-старите инженери, ако въобще може да се нарече инженер, който не е наш съвременник, обаче от много-много време е дал своя дан така към науката, като е направил един механичен войник. Сега полиспасните механизми не са точно робот, обаче те определено са нещо, което е с дистанционно управление и вместо тебе да те режат и да те бучат с щиковете и скопията, някаква механика, която така или иначе не я боли, не кърви и е евтина за производство, за разлика от примерно 500 000 армия от живи хора. Следващия човек, който искам да отбележа, е Карел Чапек. Този човек е създал своя едноименен роман Рур, Rasmussen the Universal Robot. Историческите данни няма да ги чета. Той с появата на тази дума робот, тя не е негова, е обратно. Като робот много прилича на думата работа или работя. Те използват смисъл на тежък физически труд. Като лека по лека тази псевдодума в един момент започва да придобива много по-сериозен смисъл. Ето няколко илюстрации. И така този много велик човек Исак Азимов взема тази дума, я облича във форма, във функционалност, едва ли не слага самоличност и от едно нещо, което е просто машина с кабели и всякакви видове контролери по него, придобива човешки черти, т.е. той олицетворява като най-голямото богатство, което той ни дава, е третия закона по роботика, които най-общо гласят, че роботите трябва да се държат прилично, не трябва да убиват хора, не трябва да застрашават нашия живот, не трябва да застрашават собствения си живот. Те не са живи, но сега, ако имаш една машина за 17 000 евро или за 37 000 евро, тя отиди и си удари инструмента и го счупи. И това го прави всеки път. Нали? Първо не е рентабилно, второ не е добре. Пък и ако сам се бухаш с една тухла в главата, ще разбереш, че също не е приятно. Те роботите така. Той като цяло, ето ги трите закона, той като цяло разглежда казуса, в който една машина, нали, трябва ли да убива, не трябва ли да убива. Сега всички знаем, че военните имат системи, които са роботизирани. Тези правила не са канонизирани, но в крайна сметка е добре да ги спазва, защото ако дойде сега тук един квадкоптер, изваля една картечна и подзастреля всичките, няма да е добре. Определено. Следващият човек, който качва този олицетворен образ на жив робот, Алън Тюринг, за тези, които се занимавали с информатика, това е бащата на изкуствения интелект.
Той е направил един тест на Тюринг, който гласи, че ако имате примерно две помещения, които са разделени физически, ти не знаеш какво става в другото, примерно на горния етаж, както е в момента, има един суперкомпютър, който е с изкуствен интелект на него, като тая дума е много обща, защото трябва първо да дефинираме какви са неговите функционални възможности. В крайна сметка, този изкуствен интелект в този случай е чат-бот. Тоест, ти му казваш здрасти, той ти казва здрасти, провеждате някакъв елементарен диалог и ако той в рамките на 5 минути успее да те убеди, че е човек, той е преминал теста на Тюринг и за този изкуствен интелект се твърди, че той е жив едва ли не. Като понятието жив също още не е напълнено с така сериозен смисъл какво е живота, нали? Има ли то душа, няма ли, какво е това Бог, само психологически образ ли или е някаква висша енергия, която задвижва тук всички и въобще Бог ли се нарича. Та, преди, може би, по-малко от година, да речем 10 месеца, в Обединеното кралство, в един от музеите, двама учени, украинци и съответно в екипа и руснаци, правят такъв изкуствен интелект, който се представя за 13 годишно хлапе. Извинението, че един изкуствен интелект не знае всичко е, че той е, ами аз съм малък, нали, не знам всичко, и нали, на децата ми е простено и тя, о, колко мило, аз му задавам въпрос, нали, за атомна физика, пък той, не ги знам, къде да ги знам. Успява да заблуди повече от 130 човека за един ден, че това нещо е живо. А той е една стая пълна с кабели и с хард дискове и с който сетите още. В крайна сметка, след като той изкуствен интелект премина теста на Тюринг, нали, този така краегълен камък, нещата не се промениха особено. Роботите не почнаха да крачат по улиците по начина, по който ние си представяме. Искам да ви кажа, че когато тръгнете да правите една интелигентна система или една експертна система, която да взема решения на база много аргументи и параметри от средата, да речем температура, влажност, консумирана електроенергия, неща, които са ежедневни за нас, е много сложно. И другото много сложно нещо е да накарат един робот да си бъркне в ухото, в носа или да вземе една чаша и да отпи. Тези неща, които са everyday life на английски, т.е. всекидневните, е изключително сложно. Първо, средата постоянно се мени. Второ, специално за виждане системите, трябва да знаете, че когато попада светлината в флещата, за да активира матрицата и, нали, да се появи образа, снимката, която ние виждаме, всеки път попада различно количество светлина в тая леща и на пръв поглед аз сега ви виждам и казвам, да, лицата в залата са същите, обаче ако го сложим чисто статистически, всъщност тук един с един няма от всеки следващ кадър познат. Тоест, нещата са малко по-сложни, отколкото изглеждат. Има един господин, който се казва Любен Дилов. Той е съвсем за малко наш съвременник. Той също е дал тон в изкуствените, като тон не е хубава дума, по-скоро е дал принос, като той е дефинирал четвъртия закон в роботиката, където робота е длъжен при всички обстоятелства да се легитимира като робот. Тоест, робота не трябва да страда от психологически заболявания, да си мисли, че е куче, да влачи галош по улицата. Тоест, той трябва да осъзнава, че е машина, вътре в него има 60 оси на свобода, еди си как е калибриран, еди си кой му е системният администратор и в крайна сметка, ако в крайна, нали, стане злополука, кой носи отговорност? Малко по-късно ще дам информация и за тези правни казуси. Но пак казвам си, биосъзнатостта при много индивиди е почти липсваща и честно казвам, за да си жив и да се случват нещата, почти не е необходимо. Така че според мен това е излишно усложнение, но да речем, че един ден до там ще стигнем. Другия много важен човек, който също е българин, е Никола Кисаровски. Той е също. Абе, и той е написал един закон. Той е написал петия закон. И той за малко не е наш съвременник, въпреки че аз се радвам, че съм бил жив, че съм знаел, че съм човек, докато тези хора са били живи и мисля, че това е светиня. Той е написал петия закон, в който един робот не трябва да причинява вреда на човечеството чрез действие или бездействие. Тоест, представете си, че имате 700 000 робота, които са Volkswagen Touareg, бензинов двигател, 5 цилиндрови, автоматична скоростна кутия,
6 Intel Xeona вътре, малко хард дискове, много сензори, 2 GPS сателита и това нещо всеки ден изгаря по, наречем, 20 литра бензин. И вие ги пуснете тия работи да вършат задачи, тези роботи. Ами те ще се изпълнят задачите, всичко ще е наред, всички ще са щастливи, защото примерно нещата, ако доставят нещо, то ще е доставено, ако превозват хора, хората ще са превозени. Обаче през ауспусите им вървят едни постоянни вредни емисии, защото те не си гасят двигатели. Ако един робот си угаси, нали, двигатели, той е бензинов, има шанс да не успее да го запали. Поради физически затруднения в хардуера. Нали, хардуера е нещо, което може да се счупи и трябва много да внимаваш как го подбираш. Така че това не е маловажно. Това е горе-долу същото като дрона да изкара кратежците, да не спозастреля, само че бавночко става. И той настреля с вредни емисии. Много от вас, като кажем роботи, си представят Sony или някакъв Android или нещо, което е, нали, такъв мърдаса, което няма лошо. Обаче всъщност има една фирма, Schneider Electric. Тези са Ватикана в електроинженерството. Това са хората, които пишат библиите, каноните, тези ги обявяват за светци, унези ги обявяват за натемосани. Това са хората, които правят машинните стандарти. Нещата, които всички такива електрически изделия спазват, за да могат да бъдат сложени на тавана, да бъдат включени в контакта, да минава през тях ток и те да вършат някаква работа. Те казват така. Една машина, за да може да бъде наречена робот, защото роботите няма как другояче да бъдат, те са машини, трябва да бъде с поне 6-8 свобода и трябва те да са свободно програмируеми по такъв начин, че робота да може да изпълнява цял клас от задачи. Тоест, да може да премести и това е тук. Да вземе един инструмент и да каже, сега ще направи един квадрат. Следващия момент, ако инструмента, примерно, е металорежещ, тоест отнема материал, да го завърти около кенчето или пък да отиде да хване статива и да го постави в неговата опаковка. И той са все различни операции, които за нас са добре познати, почти досадни. Най-често роботите за това се използват, за множество еднакви операции, които за хората са досадни. Сега, CNC рутерите, които дялат материал и правят различни красоти от него, не са роботи. Лазерите, които изрязват листов материал, не са роботи. Машините, които сгъват ламарина, не са роботи. Струговете не са роботи, фрезите не са роботи. Роботите много често приличат на хората, защото те оттам са вдъхновени. И типичен пример за това е една роборъка. Тя има няколко степени на свобода, свободно програмируема е. При добро желание една отверка може да смениш манипулационния механизъм в случая щипка, да сложиш примерно един молив, каквото ще направи колегата Диман Микнев и ще се опита да накара робота да пише върху един лист. А за тези, които ви се струва, че това е абсолютно невъзможно, може да се опитате да вземете този маркер и просто да го преместите. И аз мисля, че вие ще се убедите колко всъщност е сложно да накараш един робот наистина да си бръкне в ухото. Това е... Но е много яко. После ще се чувствате ужасно вдъхновени. И най-малкото, което на мен поне ми прави впечатление, че когато започна да се занимавам с роботика, аз започнах да опознавам себе си. Защото вдъхновен от този изкуствен свят, аз започнах да виждам прилики към себе си, докато в един момент осъзнах, че то от хората идва и, нали, станах малко по-на човек, да речем. Та, толкова с това какво е робот. Нека да кажем няколко думи за какви видове роботи има. Аз съм внесъл от няколко категории. Роботи, нали, не мога да ви донеса всички видове роботи на света. Едните са подводните. Те по-трудно се срещат, защото за тях се изискват лабораторни условия. Един голям басейн, както в въздушния свят, в който ние се намираме, препятствия, съответно задача свързана с препятствията и с обектите, които се манипулират. И той трябва да стигне до обекта, да свърши работата, евентуално да се издигне на повърхността и да бъде прибран. Повечето роботи така работят. Естествено, при подводните има изискване, че трябва да издържат на високо външно налягане, което означава, че имат много здрави корпуси. Подводниците са примери за такива корпуси. Естествено, сега си представите, че вътре няма хора, които да манипулират различни копчета, бутони и ръчки, а има един компютър, който
нали, както моя колега Невен каза, да светка светодиоди и да натискаш копчета, в този случай няма да са светодиоди, ами примерно ще бъдат клапани, перки, неща, които са свързани пряко с управлението на самия робот. Следващите са мобилните. Те са най-разпространени в учебния свят. Тях може да ги намерите под всякакви форми. Естествено, за всичките форми роботи има различни модели, по които се управляват, защото трябва да знаете, че вие нямате никаква идея за той как се движите. Обаче се движите на вас, ви е лесно да хванете стола, да го сложите тук и няма проблем. Обаче на един робот той абсолютно няма представа какво става в света. Защото той няма такова добро разбиране за света. И всъщност тези модели, за които говоря, са едни специални математики, които да му помогнат той да разбере света по-добре. Мобилните роботи се използват основно за транспорт на разни неща. Е тези робоавтомобили, за които говоря, сега Мерцедес пускат роботирове и те казват така, един мой приятел и колега Кристиян Димитров, той прочете първи стат и казва, абе, карат се сами, ама нали, придържайте вулана. Та, за това се използват. Други интересни задачи, примерно можем да ги накараме да следят линия, ние по време на работилницата ще опитаме да направим такова нещо сега, с успех или без успех, няма значение, важно е да опитаме. А тези, с които започна моята кариера, са антропоморфните. Антропоморфни означава, че те имат някаква връзка с човека. Тоест, нещо общо и най-типичното е роборъката. Ето. Той си има рамо с 2-8 на свобода. Сега моето е 3-8 на свобода, ама аз съм човек. Лакет, който също има 3-8 на свобода. Този има една, защото е напълно достатъчно за задачите, които изпълнява. И китка. Евентуално хващач или някакъв друг инструмент. Сега, при роботите не е толкова лесно да хванеш нещо и да боравиш с него на този етап, въпреки че нещата много напреднаха. Затова е по-добре да му махнеш хващащия елемент и буквално като капитан Джак Спаро да му забиеш една кука или един маркер и той да почне да рисува по дъската. Примерно. Тук в облачето съм написал паралелни. Сега паралелните са много извратени. Те са най-бързите роботи манипулатори, т.е. неща, които манипулират физическия свят. Много често паралелните роботи се използват за бързи операции. Като например, върви една потошна линия с бомбони, шоколадови, прекрасни, на Линдор и той трябва да ги нареди в кутията. Супер бързо го прави. Всъщност първата ми професионална задача във връзка с роботиката е точно с паралелен робот, един модел на Фанук, който е с 6 степени на свобода, т.е. долната част на където може да е хващач или самия инструмент, те го наричат инструмент, е с 3 ротационни степени, 3 въртящи оси, а горната е представлява като паяк. Сега реших да ми утежнявам презентацията с картинки, на което ме е интересно, после донесъл съм 2 компютъра и 1000 милион други работи, може да седнем просто да поговорим. Представлява 3 рамена, които са свързани към двигатели и те заедно се движат. Основната разлика между антропоморфните последователни роботи, защото това е последователна линия 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 и така до 27, една човешка ръка, те са последователно свързани и се наричат последователни кинематични вериги. При паралелните кинематични вериги и паралелните роботи, грешката на най-голямата става, на най-хлабавата става. Докато при антропоморфните, тази грешка, да, и за тебе, Рохан. Тази грешка, и ако представите си, че ви е хлабав робота както този, защото той е учебен, и е така, премърдва лекичко, то означава, че ако искам 300 000 пъти да направя една и съща операция, тя привидно ще е една и съща, но много често може, примерно, да си вкарам щипката в бомбона и да го смачкам и въобще да не го вкарам в кутията и той да остане върху щипката, което е лошо за производството и за бизнесмените, нали, за роботистите и месета. Те трябва да им е готино. Та, паралелната кинематика е добра за много операции, еднакви и много пъти повторили, докато последователната, там трябва да се използват по-скъпи елементи. Съответно, паралелните роботи са по-евтини. Следващия модел роботи, във връзка с роборъцете, донесъл съм тук целият комплект на BioWit. Може да се сгубим разни неща, не е
не е проблем. Следващия модел роботи са летящите. Те са популярни, да речем, от последните, ще издържа ли ако кажа 3 години или 4? 4. Защото станаха евтини. Кое им стана евтино? Контролерите. Ето Невен ви каза, вие тук за 5 долара може да пуснете един светодиод да мига. Ако едно време, примерно по времето на правец, трябваше това да го свършиш с компютър, първо трябва да ти дадат позволение в пионерския дом, нали? Първо social engineering, айри моля ти се поснима да си играе на компютърите, дай да му отворя капака, че се свържа светодиода. Абсурдно, просто абсурдно. После, поевтиняха материалите, от които се произвежда. Много често тези корпуси се правят от композитни материали и някакви влакнести, които да са много леки. Защото конвенционалните материали, като чист метал, да речем алумини или дуралумини, който е много лек и много здрав, е просто скъп за производство. Той е ценен ресурс, копай са, едни роторни багери, едни истории. Чудо е просто и чудо, няма смисъл. После, с напредване на машинното инженерство станаха много достъпни пресформи и всякакви видови работи. Ако как се появиха 3D принтерите, деталите изникват от нищото, просто от нищото. Ако имате шанс, ние в Габрово имаме 3D принтер, сигурно някъде в Пловдив има, отидете да видите, невероятно е като... Абе от нулата има един детайл, читаеш се. Много е яко. Та, във връзка с машините, лесно да произвеждат винтове. Какво са винтовете? И тия перки, дето духат, за да може това нещо да се издигне, които създават подемната сила. Корпусът е пластмасов. Защитните елементи, ето тези окръжности, са от стиропор. Едно време няма откъде въобще стиропор да намериш, ако не си в някой завод химически, където чичето на еди си кой е приятел на татко ти на стринка му, за да може да ти донесе и такова парче, примерно полиетил, за да може да си произведеш каквото и да било. А сега просто казват, искам една формичка за стиропор, искаме така да изглежда, на Google SketchUp си го нарисуваш или там на каквато и да е CAD програма, и тук имаш защитен контур за дрон. После, електрониката стана много малка и много лека. Един правец е на 1 МГц. 1 МГц? Да. На Невен контролера също е на 1 МГц. Ама правец не може да стане на 20 МГц, докато на Невен контролера може да стане на 20 МГц. Тоест, висока интегрираност на чиповете. Там една платка със същите входи-изходи на правеца, примерно аз съм кефа най-ново на правец 8M, е такава. И представете ли си, той цялото нещо е компютър. А пък сега компютъра е един чип. Вижте го, разберете колко е малко. Едноплатков, че и едночипов на всичкото добавя. Висока интегрираност на елементите. Тоест, от тук нататък той вече става лек, ефтин за производство, защото технологията е добре сериализуема. И ето ви дрон. Това, което можем да направим с този дрон конкретно, внимание, поправи ме ако греша, понеже е малко опасно летящи роботи да минат, както казахме, нали, ние ще спазваме законите по роботика, няма да си махаме главите с перките на дрона. Аз предлагам, ако тук сред нас има човек, който може да го кара и се наема да го кара. Може да запълнеш? Да, да. След няколко часа на някои от колоните ще направим защитна мрежа, тя купена е горе. Добре. С Самуел Леско и ще може и там да се пускат. Това, което... Да, това, което говорихме с Стан. Да, е добро. Самуил в принцип се занимава с дрони, тъй че точно мога да кажа спокойно. Вече ако някой иска да пробва да вдигне големия, което не е много какво, че може да ще мисля, че е хубаво да опълне на мрежата, за да се казва с мрежата. Сега... Абе, доста е опасно да го пускаме в момента. А одометрията му жива и здрава ли? Може да си го пусне и само да си го вържим. Одометрията ли? Да. А и е тестван? Да. Тестван и се изтрива напред, като пусне. Щото разбалансиране е калибрирано още в периферията. Сега това, което аз предлагам да правим с този дрон, защото другите роботи са доста по-безопасни, е да му четем периферните уреди, височина, скорост на винтовете, жироскопа, нали, на къде е наклонен целият дрон. Това, което примерно Невен разказа за своя вариометър, който разработва, е много полезно за едно такова устройство, защото когато аз имам информация, че дрона се вдига, аз примерно през акселерометъра ще разбера, че дрона се движи. Ама аз представете, че дрона се е обърнал наобратно. Поради някаква причина е този телефон
му се загуби калибрацията на жироскопа. Значи хардуера е за това, за да се чупи. Дрона се е обърнал, разкалибриран ти е жироскопа, обаче ти се изкачваш нагоре поради някакви програмни затруднения, защото те първа примерно пишеш програми. И вариометъра ще ми каже, дрона се издига. Каквото и да става, той ще даде на експертната система информация, че дрона се издига, и изкуственият интелект ще каже: моята видеокамера ма е наобратно, ключовите ми точки са наобратно. Чая да се изправи, както си лети. Вариометъра го е спасил, той да не се удари в земята. През този време видеокамерата и експертна система са казали: аби хоризонта ти обърнат, рекалибрираш жироскопа на първо време, което е малко опасно, обаче въпреки това е по-добре, отколкото да останеш без жироскоп. Жироскоп е устройство, което ти дава информация за ориентация на нещото в пространството, но за това ще говорим по някой друг път. Та, аз предлагам сега само да четем информация от сензорите, да не го палим. Нали? Ще го запалим, ако имаш, аз само... Да. Ще тръгне, това е ясно, просто защо може да го управлявам. Добре, смисъл? Ще тръгне, че може да пробваме вътре. Тоест, първо да убием очевидците на улицата, за да може да се храним обществото живо и здраво. И чак след това да почнем да се избиваме. Сега, роботите не са направени за да излетят и да ва убият, но понякога са много опасни, така че сигурността на първо място. Аз когато постъпвах на работа във фирмата, в която работя, PL Control ООД Габрово, там всеки месец аз подписвам едни много книги, в които декларирам, че няма да бъркам в контакта, да се слагам ръцете между зъбни колела и всеки такива неща, които на пръв поглед са наистина много смешни, обаче са много важни, не ги подценявайте. И последните роботи, нали, толкова за дроните, мисля, че доста работи казахме, са космическите роботи напоследък. Стана много модерно. Сега Невен спомена за едни компютри в космоса, аз ще говоря конкретно за CubeSat. CubeSat е една програма, инициирана от Американски университет, не ме питайте за имената, не помня имена, от един професор, който казва така: едно време беше супер скъпо да си изстреляш сателит. Сега в момента технологиите го позволяват, току-що обяснихме защо, да се направят сателити. Те ги карат в 10 кубически сантиметра да наврат толкова много електроника, че като излезе от космическата станция, това нещо почне така да се носи във въздуха, да почне да изпраща данни до Земята. И между другото, сателитите се оказа, аз не бях много добре запознат, което не ми прави често, обаче не всеки се случва. Те имат в себе си едни три бобини. И нали Земята има отделно гравитационно поле, отделно магнитно поле. И ако не е ясно да стане ясно, това са две отделни неща. Те нямат нищо общо. Без гравитация по-зле, без магнитно поле още по-зле. И де-факто, когато включват набори на мотки, самия телескоп се ориентира в пространството. Понеже когато си в космоса, там не може просто е така да се реже, защото има ужасно много космически буклук. И това е, защото цапаме. Ти се движиш в орбита, т.е. твоята транслация е вече ясна. Обаче единственият вариант да откомпенсираш, примерно имаш видеокамера горе, която искаш да гледа към Земята. Тук е Тихи океан. Искаш да гледа към Земята. Благодарение на тези бобини, ти можеш да откомпенсираш ориентацията на сателита и той да гледа винаги към земната повърхност. Докато по-големи сателити, като Intelsat 22, който служи за транспорт на телевизия, и всички BullSatCom-и са насочени към един такъв сателит, Intelsat 22, той има голям балон, пълен с сгъстен газов агент, т.е. газ, ето колко като ни дишаме, само че не въздуха ми друг вид, и с малки припръскания го насочват, понеже там нямаш кислород, който да гориш, не можеш да сложиш турбинни двигатели или перки, просто няма да работят. Можеш само с такива леки припръсквания, както са на космонавтите джетпаковете, така наречените реактивни раници. Тези са космически роботи, да ги наречем, кюбсатовете. Свързах се с един господин от Варна, който... Да, на тяхната математическа гимназия е купил един такъв сателит, който струваше 500 евро. Сега
Ако караме автомобили за по 26 000, една учебна програма за 500 евро смятам, че е много добро начало за космически робот. Защото вече тези, аз ги наричам обикновени, защото съм виждал различни модели, нали, играл съм си с тях много. На мен вече не ми правят впечатление, обаче друго си е да ти се обади някой от космоса и да ти каже, е, виждаш ли са на снимката, нали, селфи от космоса. Просто е различно, е ново, е като усещане за хората, които се занимават с развой на дейности, е очевидно приятно усещане да го правят. Така че, мисля, че това е достатъчна причина да се работи в тази посока. Плюс това сега спрестете един, плащате си малко повече пари, не ве, нали ви казвам, като стрелвате повече от еди си колко килограма, се доплащате, пристете си, че успеете да изстреляте едно устройство, което е с роборака горе. И мини покрива, си вземете уритиви штрак, може да донесете проба. Накрая тези сателити, понеже нямат ускорители, космическата станция има ускорители, точно и такива малки двигателчета, които цъскат. И те им качват гориво, постоянно земята им качват гориво. Като земе да пада, те я доускоряват и тя пак се връща на орбита. Когато сте на орбита, разглеждайте се като хора, които падат и постоянно, вие падате постоянно, постоянно. Тоест, една траектория, погледната много-много отблизо, представлява една спирала. И вие като сте критично близо до Земята, айде речем, ето къде ще е критично близо до Земята, за да няма сърдите, че не нарисуваме от хората. Вие се ускорявате, развивате тая спирала много по-бързо, докарвате се до това положение и пак почвате да падате. Тоест, космонавтите постоянно падат, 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 падат. И в един момент вашия сателит, понеже няма такива ускорители, просто ще паде на Земята и може да ви донесе проби. Готиното на малките размери е, че нямат маса. Тоест, ако го изтърва, няма се щупи. Обаче, ако го изтърва, нали, моля да не го изтървам, защото ще се пръсне просто. Колкото ти по-голяма масата, толкова повече на Земята. Ще се щупиш просто. И така, те успяват да вкарат даже малки парашути, които да докарат пробите живи и здрави. Със слънчеви батерии, с едни много яки литиево-полимерни батерии. Платките, от които са направени, се наричат PC-104. Някои колеги знаят за този стандарт. Могат да кажат няколко думи, ако имат желание, ако не, вовеки да замочат. Тези платки са удобни, защото имат супер много отворчета, през които може да прекарвате различни входоизходни сигнали. Тези същите сигнали, които мига светодиода и натискате копчето, просто много наброя. Другото важно нещо е, че тези батерии са много издръжливи. Като цяло електрониката горе е много издръжлива. Там температурите вървят от минус 40 до плюс 80 градуса на всеки оборот около Земята. Когато материята преживява такива термични цикли, тя просто се чупи и се износва. Затова роверите на Марс в един момент спряха, защото те преживяват цикли от порядъка на 0 минус 300 градуса, например. Не, минус 300, обаче минус 200 и кусур. Минава минус 300, да, трябваше да използвам Келвиновата скала за градуса. Просто материята се износва, кристалната решетка се пръска, чупи се, и както знаете, няма нищо вечно. Така че... Пращат. Има специален протокол, който е open source и вие може да му изтеглите, да бе, едни си файлове сложни, като на невен програмите тук на дисплея, само че малко по-сложни, в които много детайлно е описано коя клетка от паметта за какво е. Че това е примерно проверката, че съобщението е пристигнало от ета клетка на паметта до ета клетка на паметта. Примерно ти е снимката от предната камера. Включително има разни изроди, които качват мобилни телефони, разберита, пандаборди, кремборди, всякакви видове борди с някакви микропроцесори и микроконтролери. Сега има една инициатива да се качва горе Arduino. Само трябва да се отбележите, че всеки чупкачил са горе, трябва да издържа също на същата температура от минус 40 до плюс 80 и да видите колко цикъла издържа самия мислиция в кристал, защото просто се чупи. Другото, което трябва да отчетете е, че горе нямате атмосфера, нямате озон и като напекат ини ултравиолети и ини радиации да въздухат, вътре цялата ви памет, представете си, че паметта е, нали, разни клетчици, с битчета, байтчета, всякакви вътре информации, снимки, удометрия и минава една слънчева радиация и паметта ви прави. Край! Контролера се събужда или пък не е бил събуден и изчезва.
Просто там техниката е по-различна, включително механиката ви трябва да е по-различна, двигатели и каквото се сетите. Но има ентусиасти, пак казвам, Samsung са радетели, ето ви 200 телефона, качете ги горе, не е проблем. Ще има работа за Java програмистите, определено. И това са като цяло устройства. Другото много важно нещо като заключение бих казал е, че всички роботи, ако имате роботи, го управлявате с мобилния телефон, това също не е робот. Робота трябва да се самоуправлява, т.е. трябва да има вътре някакъв безкрайен цикъл, който чета си сензорите, изчислявам си кинематичния модел, пращам го до колелетата или до робораката, отивам, хващам кенчето. И така постоянно цък-цък-цък. Вие не трябва да се намесвате по никакъв начин, освен да натиснете един старт бутон или един стоп бутон. Токс. И всеки робот трябва да си има интегрирана развойна среда, която да е вътре в него. Т.е. ви да нямате нужда от PC, мобилен телефон, Mac или някаква Linux машина, за да го манипулирате. Той трябва абсолютно да е интегрируем. Включително аз съм се опитал да догоня такова поведение, като сложа една обикновена матрична клавиатура, един дисплей, с който да манипулирам поведението на самото устройство. Естествено има бут отвътре, на който му е интересно, ще може да напишем програма, която да е за управление през мобилен телефон. Демонстрации... Мисля да са в работилницата. Сега няма какво да ви демонстрирам, да ви губя времето. Мисля, че приказвах доста. Иска да ви благодаря за вашето внимание. Да, въпросите са важни нещо, така че който иска, може да ги задава. Аре, ме не му оставяйте във въздух, знаете ли колко е гадно един лектор да чете и да няма въпрос? Откъде е да се отбивиш? Тази ръка специално е доста солена. На мен тя ми е донейшън от един господин, т.е. тя не е моя, в един момент трябва да я върна. Но има... Сайта на производителя ще ви покажа различни комплекти, които... Български? Не е български. Това е от... Коя Корея не беше с рестрикциите? Южна. Това е от Южна Корея. Дечицата в детските градинки, в училищата си играят с такива неща. Само... Да? Да, точно по темите, както ние сме го имали, само че те си го правят с такива... Да, динамик се учета. Как се кажеш една ръка, която ти бях пратил, като е open source, на ладърния да си я режиш, тя е съвсем... Микроробот. На микролаборатория. Тази роборъка е наистина open source и е много яка, защото тя прилича на един истински индустриален робот, само че е толкова голяма. Тя е само за вземане на шерик и месец. Ами те показаха как разпакетират един iPhone, нали? Представете си кутийката на iPhone-а с малко вакуум компресор, че смуква горния капак, маха го, вади iPhone-а и го слага на масата. Или го обезобразява с... Сега тук в залата са моите колеги от университетския вече градски отбор по роботика OpenRC, Open, защото е отворен, RC, защото е Robotics Club. И там ние се занимаваме с развойна дейност на роботи, т.е. ние произвеждаме роботи. И всякакви такива неща можем да ви помогнем с идеи, с производство, реализация, всякакви такива неща от първа необходимост. Включително и сайтове, от които да си поръчате просто елементите. Аз съм се погрижил, понеже по-спокоен се чувствам, кога чертая на CorelDRAW. На CorelDRAW съм направил няколко чертежа на различни модели роботи. Ако някой има желание да даде една флашка, която не е заразена задължително, защото това е служебен компютър, ще му кача всичките модели на CD-R, мога да му ги експортирам като DXF и да си ги отиди на лазера, да си ги нарежи и да си ги използва. Има менюали в интернет за повечето от ръцете. Сега, за разлика от роботите, ви сте снабдени с около 100 гига неврони в главата си и като го видите модела от чертежа, като го видите в интернет, най-вероятно ще се досетите, че е този чертеж, принадлежи на този модел робот и там ще намерите по-подробна информация. Защото, за съжаление, още съдържанието за тези неща не съм се го организирал така добре, както бих искал и не мога да ви дам на пакет, ето ви е този проект целия.
Сега отскоро се занимаваме с Git. Един колега от Велико Търново, от програма Разкуп Велико Търново, Невен Боян, ми помага да навлизам в тези неща. И там качвам постоянно сорсове, чертежи, какво се сетите. Ако някой има идея да качвам още работа, ще правя репозиторите, ще качвам. И вие съответно ще може да си ги сваляте и така. За всякакви въпроси от сорта, откъде мога да си го купя това и да се здобия с това нещо, предлагам да отговоря в паузата, за да може всеки да се събере мислите какво точно иска да прави. Задайте ми някой екзистенциален въпрос, работите, дишат ли някакви такива. Аз само искам да кажа нещо. Заповядай. Събитията на Пловдив, ако не го запознате, имаше един човек, който също представяше ръка робот и спомена, че е ползва за събиране на мръзната чорапа от пода, тъй като той някакси се не съсеща да ги събира, където се мръзна, при който се ползва да отива някой тези. Да. Сега, за да ви успокоя, мога да ви кажа, че интерфейса от робо-ръката към Arduino-то, което е вътре в този компютър, е в кутията комплект, така че ако искате, може да сложим робо-ръката и да се опитаме да я накараме да се събира мръсни чорапи, примерно. Добре. Сега ще си позволя тук да се правя на някакъв много як и на голям мастит и голям разбирач. Само ще ви кажа, че в нашия университет в момента разработва такъв изкуствен нос. И не може да си представите какви тонове измервания са и изчисления, за да накарате робота да каже риба, масло, ракия. Неща, които за вас са everyday life. Повярвайте ми, 6 сензора са, е такъв пакет огромен. Тъй, че е така да го накараш да събира чорапи, а да ви кажа, да разпознавате чорапи пък с видеокамера е също доста сериозен проблем. В паузата ще ви покажа един софтуер, върху който работя, който точно така прави. Търговският директор казва, искам 300 детайла от ETOS модел. Машината се събужда сутринта, изтегля си от работните станции на проектантите, чертежите, възприема ги като своя спомен, снима с видеокамерата и казва, ETOS контур е от ETOS чертеж, на ETOS чертеж траекторията е еди си, значи аз трябва да взема сега лепилцето и да я сложа е тук. Една година работа и още резултатите са 95% успеваемост и има ни 5%, дето примерно се завърта координатната система и робота отива и със всичка сила главата стената ту и спира. И никой не знае защо. Тъй, че не бързайте да вярвам. Да? Може. Има един open source проект, който е точно на такава машина. Момент. Сега никъде в open source средите може би си Sharp не уважаван език, но и това ще се промени. Не бързай с изводите. Ако се вгледате на някои от платките, има едни златни кръгчета. Ако искате, мога да я пусна и с аудиторията да разгледате, има едни малки златни кръгчета, които се наричат маркери. Виждам системата на машината ги разпознава тия маркери и е възможно. Щом от Samsung го правят, значи ние го можем. Та в този ход на мисли намерих един open source проект, който пак един колега от Великотърновския клуб на програмистите ми помогна с програмния код. Не вен Боянов се казва. Не, ми просто работя с Невен и заради това ние затова сме тук заедно. Ми изпрати source кода на тази машина, в която много детайлно е описано как от една снимка това нещо се превръща в от разпознаваемо поле за машината и всъщност там е целият програмен код от зрителния път през малкия мозък, през предните кортекси на спомените, до моторно-двигателните центрове, малкия мозък, гръбнака, медианните и предните нерви и така се задвижват актуаторите. Тоест, целият път от едно изображение до задвижването на самия робот, целият код е вътре. Сега не е много лесен за четене, но при добро желание и добра разбивка е лесен. Малко уточнение да направим
каза кортекс, кортекс, принципът е мозъчна кора и тя е една само. Само една ли? Да. Аз ги нарича, аз кортекс думата я използвам за центрове. Това е мозъчна диалога. Диалога, да, аз ги... Начинът ми е добре терминологичния речник. Добре, ами явно има центрове в мозъка, които се грежат за различните работи. Така, други... Хеви метал. Аре, заядете само, ако до Търновския клуб сте много така, силни. Каква е програмата за практическата част? Програмата за практическата част е следната. Бях пуснал във Фейсбук информация за това какви, нали, анкета, в който какви роботи сме програмирали. В общи линии излезе една черта. Всички искат да програмират всичко. Затова съм донесал по един робот от всеки вид. Една роборъка, един мобилен робот и един летящ дрон, който Диман ми помогна да го донеса на тази презентация. Той е инжектиран лектор, таен агент е. И разделете се на групи, решете какво искате да програмирате и ще го разпределим във времето последователно, за да мога да ви помагам. Защото ако е тук има един екип иска да програмират летящ робот, е тук има един екип иска да програмират робо-ръка, е тук един ден да правят мобилен робот, аз не мога да се разстроя да помогна на всички. Другия вариант е, ако искате да запаралелим работата, е да ви пусна моите колеги, Калин, Вени и Дидо, които да ви помагат с програмирането. На мобилния робот има един тинозавър, който пак един колега от Търновския клуб, Невен Боянов, ви представи току-що. Нарочно я направих, нарочно го направих с тинозавъра, за да може като преминете през курса на Невен, да видите как от едно копченце става на сензорите, носят диодче, става на електромоторче. И да добите представа, че всъщност програмирането на микроконтролери на роботи е много сходно. И да не се притеснявате от така нататък. Така че ви трябва да си изберете сега, ще се доверите ли на моите колеги или не аз се доверите. Ако се доверите, ще, работата ще е паралелна, ако не се доверите, ще чакате. Аз правен въпрос е. Правен въпрос, да. Обзето към тебе и към всички, които се занимават, не бъдат казалата с роботи. Нали аз принцип от роботи не се занимавам, не че се интересувам, интересно, но не се занимавам. И сега на всички ни е ясно, аз се занимавам, в смисъл, доста интересувам от коли. Нали? Наскоро обявиха, че нова тези класа има толкова технология вътре, че реално тя може да се управлява самичко, т.е. тя го прави, технологията е вътре, просто не е пуснато, нали, навънка това нещо, т.е. не може да го използваш, тъй като има там известни печки. Ами технологията е вътре реално. И сега възниква един много интересен въпрос. Колата се управлява самичка, нали, поддържа се лентата, има се сензори, всичко е окей. Нали? Изобщо робообществото до каква степен работи върху въпроса какво става в случай, че тази кола един ден я обявим за автономна, пуснем я по пътя и тя се забие в една група хора, примерно. Тоест, робообществото до каква степен работи върху точно такива правни, даже са екзистенциални въпроси, нали? Кой носи отговорност за полуката? Тоест, твореца ли ще носи отговорност за творението си или ползвателя ще носи отговорност за полуката си? За единственият принцип за инженера. Ами, ето е, защото всички роботи... Значи въпросът за хората, че може да го направим за цяла лекция. Я сложете всички столове в кръг и да си допродължим темата. То си цяла философска тема на изобщо, принципа на творението, на изобщо на сътворителя, но става просто гледна точка, нали? На нормалният човек, кой ще смисъл от една причина, тези автономни коли да не могат да бъдат пуснати в близки щастливи и че не може да бъде решен. Само много, работи ли само по въпроса някой да му реши този проблем по ефективен начин? Ето имаме отговор. Това въпроса е самолетите. Те са автономни, отговорността е разпределена, летят автономни. Хано кацат. Значи има един по-интересен казус. Вече също от колите. Решение въпрос. Виж сега, казусът с колите е следния. Те, които се движат по пътя, има ситуация за ПТП. Колата трябва да вземе решение. Значи тя има две възможности. Да направи така, че спаси пасажирите в нея и да нарани те, които са в другата кола или обратно. Така. Да спаси у нея в другата кола или да нарани. 11% бяха повече от достатъчно. Спаси нея, нея, и, спаси. Това да решение ще бъде взето. Чакай, слушай. Лечат два самолета си. По два коридора и решават, че трябва да се работи на един и другия. Кой взема решението?
Диспетчер на контролна тъпва. В общината си има един, че седи и ще казва... Това вече не са автономни проблема. Ясно, че той момент, когато някой ще каже, дай това цялата работа да разташ на контролната. Смисъл това не телесно. Значи това е единия вариант, който по принцип се предлага. Във връзка с вземането на решение, в совалката има 5 компютъра, които са абсолютно еднакви и те гласуват. И много интересно, абсолютно еднакви са обаче на 30% от компютърите, мнението е абсолютно различно. А не, аз този двигател няма да го мръдна. Вие представяте ли си, бутате 750 тона сателити и хора, то излита и единия компютър казва, този двигател няма да го мръдна. А този двигател в момента трябва да завърти совалката, за да може тя да лезе през стратосферата. Тъй, че при сложни системи, това за което говорите, което взема решението, се нарича експертна система, се слагат неща, които да гласуват и забележете, 5, нечетно число. Тоест винаги ще има един глас, който да натежи. При французите е било много интересно, те са били 3 човека, които гласуват. Мнозинство от 2, тупи третия въобще думата му е... Никой не го интересува. Сега, ако един индустриален робот, даже ще ви разкажа един случай, влиза оператора, поради някаква причина правилата за защитеност не са спазени. Той влиза в робоклетката, където се намира робота, защото тя е обградена с сини мрежи, да не мога влизаш при робота. И робота го шибва, събаря го върху палето, върху което се редят бордюри за тротуари, смисъл бордюри. И ни 600 кг почва да го натискат върху градния кош, едно ребро. Тъпи робот го натиска, той е тъп, смисъл. Той не знае, че това е стена, разбирате ли, това е проблема, че ние много неща знаем, пък ти нищо не знае. И намира се добър човек да натисне 100 бутона и да изтегли робота в home position, без да изтърва тротуара отгоре. И тук кой носи отговорност? Първо, виновен е самия оператор, че влиза без да натисне стопа. Виновен е системният инженер, че не му е сработила системата за сигурност, която отчита, че вратата на робоклетката е отворена. Виновен е собственика на завода. Виновен е фирмата производител. Виновен е фирмата гарант, защото има един гарант, който е солидарен с производителя. Тоест всички са виновни. Единия понася дисциплинарно, другия понася парична глоба, гаранта понася правни там глоби, производителя идат експерти, почват да оценяват какво става, т.е. там са най-големите акции и собственика на завода също дисциплинарно, защото робота обикновено е добре, за разлика от оператора. Той нищо не понася. Сега, ако собственика на завода е един колега от Великотърновския клуб, сигурно нас крапа. Аз имам един, може пак, юридически, но малко по-не по-туристичен. Ти решаваш да направиш някакво изделие, мисъл робот или джаджер. Тази система, за която ви говорих, която разпознава чертежите, е точно такава машина. Сега има вариант, в който ви да сглобявате едни профили, да слагате едни двигатели и никой да не знае какво става в завода и никой нищо не може да ви каже. Ако дойде инспекция по труда, спука на ви работата. Обаче има вариант, в който ви да отидете в патентно ведомство и да кажете, ние ще правим много опасна машина, насочете на към юристите, да ви насочат към юристите, да ви кажат, ами сега трябва да попълните тези документи, че се съгласявате, ако ваше развойно изделие удари човек, че ви ще понасяте много големи глоби. И в крайна сметка, тази работа, да речем, че е свършена преди много години, към въпросното предприятие, за което правим тази машина, те са се уредили въпроса, като има едно заделено помещение, в което пише опасни машини, тук се влиза само след определен инструктаж и там се прави целия развой. Доста до този помещение влизат само авторизирани хора и в общи линии то е физическото изражение на ЕТС правни норми. Там се случват, ако се случат лоши неща. Насякъде другаде в завода обаче, ако има такава машина, която е under construction, или когато се работи по нея, лошо. Тъй, че
Това е в общи линии. Ако искаш да го пускаш на пазара, минава през специални тестове. Други лаборатории, в които пускат му ток, ако ма... Ако Пламен може да каже по-добре, аз съм склонен ти да го кажеш, защото аз знам само за част от нещата. Много е относително, зависи какви изделия, какъв закон пазар е Европейски съюз. Зачем хоби, електроните, както се подават на масло, те не Той пита също, ако да вземеш нещо за хоби електроните, където да работят работници с хоби. Да. Значи, ако има високо напрежение, защото зависи от това, има батерия, няма батерия. Какво напрежение? За деца, не за деца, от колко до колко години. Да, как... Трябва конкретно да имате нещо, да не може да се каже това, нещо, за какви условия трябва да отговаря. Има ли лазер в него? Няма ли лазер? На колко волта са му таблата? До 1000 или над 1000 волта са? Значи ти доста помаш. Аз мога да ти говоря директно за те бъдеки, които ние. Да, защото ще ни говорим само на Огромни обемни огнени взривове, кълба. Да. Общо е това, обаче ще се разпусна в мрежа и трябва да има горящите деца от 4 години и така нататък. Пластмасите колко са активни, защото примерно тази пластмаса е сравнително пасивна, ли, ако я оближа, няма пиле. Обаче има пластмаси, които са толкова активни, че ако я оближа, ще ми остави по езика отровен. Най-вероятно за определен клас продукти трябва и някаква сертификация. Тоест някой да каже, да, това става за ползване. Много е сложно. За... Затова много често, примерно от софтуера работи 20% и програмиста не знае Java. И така се осъзнава, че прави софтуер, за който поради сезон на този софтуер, задължително трябва да имаме за страховка. За България нямаше нито една фирма, само една на Америка, която беше поделена на австрийска, така за това компания. Да не изстрелвам совалки или ракети на система щит. Нещо, това е наистина много отговорна работа. Че въоръжението, което може да нанесе както той, или пък евентуално там някакви други обстоятелства, но трябва да запомни. Супер. Тъй, че на месеца това е лоша. Да, по-добре да е open. Keep it simple, да. Не ти оценяват какво да оценяват резултата от работата. Тези хора в лабораториите... Тези хора в лабораториите не правят код ревю. Те правят продакт ревю. Те гледат, ако натиснете това копче, светли лампата и колко пъти. Примерно на бутоните на мишките са Omron. Те дават на 1 милион клика дават на конкретната контактна система вътре. 1 милион кликания. Естественото нещо сигурно ще издържи 5 милиона кликания, те го делят на 5, с което си връзват гащите, че това нещо със сигурно ще работи. И ако ти на милион и първия клик ти се щупи, те ще кажат, съжалявам. И правно нещата ще се изгладят, ама инженерно не. Че... Добре, може ли? Един въпрос, може би трябва да... Да, вече да приключим. Но времето как ще бъде разпределено от вас с практическата част, защото аз нямам разпечатка. От колко часа кое ще бъде? Графика е член в събитието. Графика е член в събитието, че ако сте... По принцип, идеята е в момента до 2 часа да обядаме, ученик, който се говори с практика. И след 2 часа да говорим за тенесала. От 3 часа, т.е. от 2 часа, 2 до 3, след това направим кратка почивка от 3 до 3 малко и в 3:30 да скакваме с хеликоптерите, само да говорим за хеликоптерите. Значи всъщност той в 3 часа ще бъде тук за... Трябва да е тук дори по 2. Става да искам да почнем от 3 часа за хеликоптерите. Добре, 3:30 трябва да започнем. Да, добре, така ще направим. Добре, аз предлагам да финализираме и ако има пак някакви въпроси да... Айде, и още графика, ще пише горе на вратата, да се Добре.
И моля, не хранете роботите.